душа. Повярвай ми, че и без рога просто срушава коса. Подаваща се от изпъка чуката на моята глава. И полза куца, крива, като на куца овца. Изостанал от стадото, останал съвсем сама на тия детствени росни песни. Крехки поля, изплаваш поглед и усмивка в мъгла. Просто подавам банкнотата и после още една и още една. И така една по една, част по частта. За мен е бавно, но със сигурност твой смисъл с празнина. С празнина. Празнина. Отдали факта, по-честия фьючеринг из Присландия. Във филма същия танца, същата и песента. Welcome, my dear дами и господа. Започва моноспектакълът Батаците на попа. Част първа. Улична пръдна. Да, с газа нагоре се събудих и трейба, че се възбудих. Събрах сили и се потрудих, надигнах се, разтрих очи и вперих ги в отражението си. Когато дълбоко се зачудих в този маскарад, който твърдя, че от църкви и душа мразя. Аз ли влязох и изгубих, за да се откри, изгуба пак или просто е карнавал. Аз събудих, призовах и ги нахузих, изработни позиции от постоянен временен характер. А те? What the fuck? They said you exactly what? That is motherfucking blood. Nobody popping you is back. Nobody popping you is back. И дейва и късмета му брат. Върнах си пак, не знам на инат или за ташак. Но от първия ми грозно мери по паниери ме враг. И как случва да се така и защо не питай, аз не зная как. И тик-так, тика-тика-так, тика-така, ръка ме си сестрата на часовник, закача на леда дена на стрял, да запрял да показва часа. Аз не изгаснал искрата, леш пепелата филява на попада на килята на моята вода в тъмнина от те удовлетворяваш ли удоволствие ушай. Събирам се ли като твърдя, че се реди за нега като мамик комик, чакам да се слея в люб смига. Е така ще свърши в тая кардиоборба с цялата незавид. Целия си брат си и кръвки ми си играят като я на най-ба, като зърмя го си еба. Пичко материна озари беда да пача, задължава по закон един комбо пакет. 3 черти, 2 мечти, една вилюзия и половина двойче да така и дайте така мухата брои числа. Крача доказано и безпрепятствено, прескачайки препятствия. Катереш байра навен към върха, просто се е поставил някога и его ся си гони целта. А тя едните нека кривята в тубата лица с очи скрити зад очила. Сякаш не е и без това от всекъде бе книга доказане греха. Благодаря, който ме разбра, евала. А който ли пък не, нищо няма проблем. Хи-хи-хи. Ха-ха-ха. И във вечния филм филмарски минава живота на тия деца. Видяли само болки, претенция на още полутрудени човешки същества, които от своя страна досуш като тея преди тях. Трупали крили всеки малък и голям грях. И дали успях? Този въпрос риторичен иронирано изпузнах. И в шок те заковах, защото още малък го разбрах. Осъзнах, че едва ли някога ще успея, но не спрях. Не спрях. А за всички близки, далечни и дори непристигани зрители дебело на място почертах, че истински се стараха да съм себе си и това, в което вярвам. Пък по подяволите значение имаше за тях какъв точно бях. Щом единствено питах и макар падайки стотици пъти не спрях. Те опитвам да успея, рушах се, но успея и с теб също и градях. Въпросът беше там, но никъде въпрос панери бе брат. Вече гана, ще перда тече гана, но това правя ритрей, вика гана. Съкъдно структурно, надовъртено под пикс. Косото расте от тази ресто и ти готова би. Още ме не по-долу, както сарам стиче сложно убийство. Солния дич, стето но пкалкин бед по така да лял. Как стич по тезволя сте пуста и нещо статъс. Някъде рано ме заплата караска. Но трябва се то с нопрали да спъч по тебе. Кода е блока за века стареса. Добре да наум и пее лирики. Какво съм сви, ще се аргументирам с пример пофанен. Да сега си панцви. Сощавам ядък се измериш печулат с певървинацира с психически. И ги почелих всеки не сникали и са текстов. Но ли край на сцена си. И полезно е на всеки да мисли. То паде, на корека вярвам, че полдо. Ари колто не пи, никак будпълна днес решла.